Здравейте, машини! В днешното видео това, което ще ви обясня е точно как да се въоръжите до зъби в 21 век, без да ви хванат ченгетите и без да си навлечете големи неприятности. Стойте до края на видеото, тъй като наистина това, което ще ви кажа, ще ви въоръжи, но от друга страна няма да имате риска да ви задържат за тероризъм. Какво точно имам предвид? В цялата история на човечеството всеки мъж до преди 100-150 години е притежавал оръжие. Има пистолет, сабя, каквото и да е било, имало е нещо, което може да се защити или да атакува при нужда. Но в последните 150-200 години това се размива и оръжията стават все по-метафорични, така да се каже. Всичко това става доста по-сапонисано и доста по-намазано. Нещата се променят от реални, по-скоро в психологически битки или по-скоро, така да се каже, не са нещо, което може да се докосне, види и помирише. Това е нещо, което е в съзнанието ни. Тоест, нашите битки в днешно време не са толкова, че някой може да нахуе в дома ни да го разбие и да направи някакви лоши неща. Битките са по-скоро на ниво психика. Тоест, тези оръжия, които преди сме имали нужда от тях, едно на ръка, че в днешно време са незаконни, да имаме бойна пушка, да имаме сабя, едва ли някой би искал да рискува да ги има. Все пак със закона да се заиграваме не е чак толкова добра идея. А и така са нещата в момента, както обясних, че ние нямаме чак такава нужда от тях, тъй като има полиция, армия и всички тези неща, които би трябвало да ни пазят. Дали това е така или не, всеки сам преценя. Но, каква ми е идеята? Ако преди сме имали нужда, да речем в средновековието, от меч и щит, за да отидем на война, да си предпазим семейството или каквото и да е било, което ще изисква агресия и някакъв тип самозащита или атака, ние сме имали тези две неща. Но в днешно време, както обясних малко по-рано, битките са по-скоро психологически, по-скоро на ниво ментални атаки или, как да го кажа, не звучи езотерично. По-скоро трудностите в днешно време са в ума. Тоест, това, което се иска от нас, не е да си мислим, че е нужно да сме невъоръжени, а точно обратното, да намерим начин как да се въоръжим. Точно това, което ви казах в първите няколко секунди от видеото. Как да се въоръжим до зъби в 21 век. Та по мое мнение, това, което ни е нужно сега като оръжие, повече от всякога, са две основни неща, които да играят ролята на меч, т.е. атака, и на щит, т.е. защита. Първото нещо, което всеки мъж трябва да има като оръжие в арсенала си, инструмент или както и да го наречем, но най-вече оръжие, това е мъжката дума. Това е когато кажеш нещо, да го изпълниш. Това е да знаеш, че няма шанс да кажеш нещо и това да не се случи. Като тук монетата има две страни. Първо, когато човек почва да вярва, че може това нещо, не говори излишни неща, не мята празни обещания. Другата страна е, че когато каже нещо, той ще направи всичко възможно това да се случи. И оттам това нещо се заформя в един много остър меч, така да се каже, който хората почват да забелязват и да уважават. Точно по същия начин, както в миналото, ако човек е имал един голям, остър, стоманен меч, който да покаже на отсрещната страна, че не е добре да се ебава с този човек, че той може всъщност той е способен на действия. Ами също е с мъжката желязна дума. Когато кажеш нещо, то трябва да се случи. Което изковава и оформя един страхотен интегритет, равносилен на остротата на меча, който хората знаят и уважават. Това е първото нещо. Това е меча на всеки мъж. Това е нещо, с което можем да атакуваме, но идва втората част. Щита. С какво можем да се защитим? Ако имаме желязната дума и знаем, че това, което говорим, ще бъде истина или вече е истина и сме много прецизни с това, което казваме,
ни е нужен и щит, с който да се защитаваме. И в днешно време това, което може да изиграе ролята на щит, е човек да има неизчерпаема енергия. Независимо как човек ще се намери начин да се зареди, трябва да имаме неизчерпаема енергия. Писнал ми е лично на мен да слушам хора, които са в пика на енергията си, би трябвало да бъдат. Хора, които са на възраст, на която техните предци, баби, дядовци, баби даже не е чак толкова, но дори и те, дядовци в не толкова далечно минало, те са нямали право да кажат, че са най-гадната дума на света, уморени. Съжалявам даже, че е използвам, но трябва да кажа точно какво имам предвид. Не може човек да каже на 23, 4, 5, 30 години, че е уморен. Какво значи, че е уморен? Значи, че е мързеливец, не значи, че нещо в него се е прецакало и няма енергия. Просто трябва да намери начин да се зареди. И в днешно време така са изковани нещата, че ни е много лесно да станем мързеливци, да се подпрем на дивана или където да се подпрем и просто да се предадем. И нашия щит, точно това нещо, което ни трябва, за да се защитим от цялото това нещо, от цялата тази глупост, е енергията, да имаме енергия. Сега не е нужно човек да прибягва до някакви крайности, за да се презареди, да пие по 15-20 кафета, но неща като регулярно трениране, неща като стоицизма, да не приемаш всяко нещо като финална права или че не всеки проблем е към тебе насочен, за да те отрепе. Ако приемаш нещата, по-добре. Има безброй начини, та дори и кофеина, каквото и да е било, хората знаем как да се презаредим, просто не ги използваме тези неща. Има безброй начини, всеки да се прави проучване и да разбере как лично себе си може да презареди и да има енергия нон-стоп. Но това е щита, това е нещо, което, както казах, войната в момента е психологическа, това е нещо, което да дигнем като бариера и когато опитват да ни вкарат някакви глупости в главата, ние да се заредим с него. Тъй като човек, ако има енергия, е много трудно да го сломиш, а в момента така са устроени нещата, че почти всяка държава и почти всеки около нас дори иска да ни сломи, защото и аз не знам защо, просто такива са хората и това е положението. Но ако имаме енергия, това е абсолютно трудно и невъзможно да стане. По-скоро тези бастуни, които опитват тия неща, ще се разочароват от опитите си и няма да успеят да го направят, ще се откажат, ще си кажат този човек по-добре не. Така работят нещата, не знам защо, това е причината да ви го казвам, защото аз го знам и искам да го предам като опит и знания. Ако трябва да се повторя и да дам още един път пример за цялото това нещо, за да обобщим, меча в днешно време, в 21 скапан век, е мъжката дума. Това е нещо, с което да атакуваме. Това е нещо, което хората, ако знаят, че ние сме опасна, как да кажа, опасна плячка. Не сме плячка даже, ние сме по-скоро в сорта на хищниците. Защото когато човек знае, че отсрещния има желязна дума, знае, че този човек, каквото кажеш ще стане, т.е. по-добре да не му заставаш на пътя. И щита е енергията. Тия двете неща, като ги облечем, точно се превръщаме в рицар от средновековието, който има своя меч и има своя щит. Защото в днешно време просто не са ни нужни баш тези неща. Ще е странно сега аз да ги говоря тия неща и вместо това да мисля да ида на пътя с меч и щит, за какво са ми. По-скоро ще ме задържат, ще ме сметнат за откачен. Затова по-скоро да се насочим към нещата, които вършат работа, но с същата стойност, като меч, щит или оръжие и каквото ще да е. Както искате се го интерпретирайте, но така са ред нещата. И сега ще ви дам един пример, който да ви светне в очите и съзнанието, за да разберете нещата, които казвам още по-добре. Всеки мъж иска жена, всяка жена иска мъж. Тук ключовото е мъж. Никоя жена не иска мъж, който е лигло и не си държи на думата и постоянно е сдухал и няма енергия за нищо. Аз съм слушал безкрайно истории за такива неща, казвали са ми момичета, казваме всеки, че жена, това е някаква много базова история в момента, която се върти, но ако момиче се оплаква от приятеля си, иска да го остави или възнамерява да го остави или вече го е оставила, тя го е оставила, защото не си е спазвала обещанията и е лежал по цял ден, нищо не е правил, не се развил. Това е направо като скрипт, който
всяко момиче повтарям, но това е причината за 99% от разделите, които се случват в момента. Момичетата оставят момчетата си заради това нещо и аз напълно ги разбирам и след това тия момчета хленчат, ама няма за какво хленчат, тъй като не спазват точно това, което аз казвам в началото. Не че аз съм съвършен, но поне съм ги осъзнал нещата, така че дори да ви звучи надменно така както го казвам, все така, който иска да си взима заключения и да си прави изводи, но момичетата са устроени на ниво природа да ги усещат тези неща. Това е било откакто свят светува жена, за да оцелее или да просперира както в днешно време или да се чувства комфортно. Тя не е gold digger, тя просто знае, че мъжът трябва да се държи на думата и да не е поредният изтощен от живота смотаняк. Тъй като всеки има проблеми, но това да се предадеш е друг тип проблем, който е на ниво характер. Просто човек явно има скапан характер, който не е непроменим, но и аз да съм жена, не бих искал такъв човек. Та жените са огледало и жените показват това нещо, че е важно, просто няма кой да се вслуша, защото е много по-лесно да метнем отговорността и да кажем, тя иска, тя има заряд за друг, тя това, тя има. И дори така да е, в повечето случаи са, че определен човек е бил зарязан за по-добър от него, който може би спазва тези принципи, които са основополагащи за всичко друго. Нищо не е случайно. В няколко е шампион в нещо, да вземем за пример Карлос Насар, то не е шампион или олимпийски господар. То е момчето Ева Амбра, то не е станало така случайно. То е станало така, тъй като има енергия да го постигне и мъжката дума да си каже, че го направи, да го направи. Така че нормално жените са привлечени към такъв тип мъже. Това са победители. Това не са някакви, които седят на компютъра или където и да било и си играят игрички и ядат зрънчо. Това е съвсем нормално. И мъжете обичат да прехвърлят отговорността, да кажат тя е така, тя е така, gold digger и глупости, няма такива неща. Жените, които са gold digger, се борят на пръсти, в повечето случаи така или иначе избират други методи за печелене на пари, които са по-ефективни, тъй като ако има повече клиентела, ще печелят повече пари и са достатъчно хитри да знаят, че могат да се изкарват пари така. Така че жените, които са наистина gold digger, те са по хотелите и си работят усърдно. Момичетата изпълняват най-древната професия, така че това са пълни глупости, т.е. отхвърляне на това да приемем отговорност. Това беше видеото, на който му е било полезно, евала, на който не му е било полезно да се чука главата. Но ако сте видели стойност, абонирайте се за канала, тъй като те-първо ще качвам такива неща, който ги приема за полезни, добре за него, който ги приема за безполезни, да се оправя. Може да говоря малко по-енергично, но това е цялата работа, която обяснявам. И както казах, за тези, които е било полезно, се радвам, че се срещаме тук в този канал и желая успех и до следващото видео.